Добро утро! Рано е, спи ми се, мрачно е, но не вали. Дойде ми статора, дойде ми скобата за магнета и отивам да го свърша и стискайте палци акумулатора да зарежда и да се приключи тая сага. Да минаваме на как да го нарека, на визуалните неща, на ремонт на спойлери, боя или фолио, каквото дойде, каквото падне и такива красотейки и глезотейки. Взел съм си нови дръжки, мигачи, всякакви простотейки от Тему. Е така, нещо много важно. Сега ще го покажа. Кафенцето е важно, ама не е най-важното. Най-важното е, че аз съм прилежен ученик и си работя така. Имам си списък и си имам и това лепило за резби, което е важно, защото при двутактовите двигатели имало много вибрации. Определени болтове не трябва да се престягат, за да не превъртят резбите в алуминия. И за да съм сигурен, че няма да се развият от вибрации, каране, дупки и такива работи, трябва да се сложи лепило. Ще сложим, купил съм. Всичко се прави по учебник. И така, да видим накрая дали съм отличник или ще повтарям. Хайде. Под всякаква критика, обаче се отви.
PMM Beats. Дете всяка ягоди. Те завързаха. Ами тя наса направи там 10 намажания, ама по 10 литра. 6. Са 6. Защото другите тежки не идват на вас и за Събираме там хора се прехвърлят. Аз те събъдикам. Събирам, викам бокуци, като мра да им отворя работа, викам с багера да режа. Ми какво? Точно така е. Хайде, благодаря много. Няма нищо, не трябва да довърша работа. Имаш намерение на техниката на изложа. Айде, да един приятно изпарване.